Ходехме там почти всеки ден, аз с колата и кучето с мен. Тъй се търколиха 15 години, от пролет до есен, че даже и зима. Там на брега се разбиват вълните, следени пръски събуждат душите. Давам си сметка колко съм малък в таз шир от водалет и талък. Тормозят ме тези вечни въпроси: що е то щастие, дето бягва? Какво е успеха, дето ни радва? Какво е любов, дет води екстаз? От много отдавна питам се аз. Ядове дет не ни дават да спиме, всъщност са толкова малко значими. Кучето припка от храст на храст, опияне на ечак до несвяст. Скувана в стойка ни мърда нишава, към храстите гледа, знаци ми дава. Зайчето пак ли сама ще подгони? Аз съм заплеснат с 10 телефони. Търся аз отговор на вечни въпроси: що е то щастие, дето бягва? Какво е успеха, дето ни радва? Какво е любов, дет води екстаз? Много отдавна питам се аз. И гледам аз как кучето тича, как безгрижно живота обича. Разбирам ли тази простичка радост? Пиян да си ти от въздух и младост. Кучето беше 15 годишно, внезапно почина, не страда излишно. От нея се учих да бъда щастлив, от простия факт, че още съм жив. Отговор има за всеки въпрос. Живота е щастието, то не убягва. Живот е успеха, който ни радва. Любовта е живот, живян в екстаз. Живея ли, съществувам ли аз? Въпросите много и няма да свършват. От нов въпрос сега се вълнувам: живея ли аз или съществувам? И ти ще се питаш и се вълнуваш: живея
ли съществуваш?